ли, ние сме на Boxing Antelope! Това нещо ли да чуваме на хита на 2018, който стана световно известен след карнавала в Рио? Обаче не намерихме никаква българска следа и затова решихме, че искаме да покажем на света, че и ние тук в България можем да направим този танц. Затова пратете ни вашите изпълнения на ето този имейл адрес тук и ние ще изберем най-готвените, най-позитивните с най-многото хора и ще обединим всичко в едно голямо клипче и го качваме тук в тубата. Можете да споделите с приятели, за да може да достигне до колкото се може много хора. И да покажем на целия свят, че ние в България сме супер готвините и яко позитивни. Да! Да! Айде! Айде, момент! Drop it. Yeah.